Здравейте, уважаеми зрители на Диема Спорт. Шестия кръг във втора лига ни предложи 19 попадения, някои здрави дербита, както и затвърждаване на тенденции, които наблюдаваме вече от началото на сезона. Какво се случи в 9-те срещи от това завъртане? Останете с нас през следващия час, за да разберете. Гол шоу, интригуващи резултати, дербита с висок залог и множество емоции. Само малка част от това, което ни предложи шестия кръг във второто ниво на българския футбол. Вниманието беше насочено както в Добрич, така и в Благоевград. Продължи ли добрата серия на дублиращи отбор на Лудогорец? Записали първа победа вторият тим на ЦСКА 1948. Започнаха да стават ясни и отборите, които оправдават своите амбиции за промоция в елита. Останете с нас в следващия един час, за да проследите всичко най-интересно от изминалото завъртане във втора лига. Чухте какви ще бъдат акцентите в предаването, но ние започваме обзора на това, което се случи във второто ниво, в шестия кръг на втория ешелон от Ловеч. Там отбора, който е ръководен от Живко Желев, имаше някои проблеми, тъй като две последователни загуби и две срещи без отбелязан гол. Докато Янтра, съперника на Ловеч, бе на съвсем различен полюс. Два последователни успеха за ковачите, а можеха ли те да изкуват трета поредна победа? Нека да видим в следващото видео. Два отбора, които се целяха да постигнат място в челото на класирането в края на сезона, се изправиха един срещу друг. След множество промени през лятото на ръководно и спортно-техническо ниво, Ловеч все още търсеше стабилност в своите изяви. Янтра пък от своя страна стартира негативно кампанията, но влезе в този двубой на гърба на две последователни победи. Още с първата по-опасна ситуация пред вратата на Ивайло Неделчев, Янтра успя да открие резултата. Дълго диагонално подаване зад гърба на защитата намери Мартин Ганчев, който необезпокоявано владя топката в наказателното поле, а в последствие комбинира с Христо Митев, който с едно докосване прати топката в мрежата на Ловеч. Левият краен бранител отбеляза дебютното си попадение за новия си отбор. Малко по-късно Айван Ангелов осъществи двойна комбинация с Ганчев по левия фланг, благодарение на която успя да пробие в противниковата половина. Впоследствие влезе навътре и опита удар извън наказателното поле, но опитът му се оказа неточен. Домакините отвърнаха с няколко статични положения, но пропуски направиха Иван Иванов и Кингсли Бучи. В края на първата част се стигна до дискусионна ситуация в близост до наказателното поле на Ловеч. Петър Кепов позволи по много лесен начин на Айван Ангелов да му отнеме топката на аут линията. Стигна се до момент, в който гостите претендираха за извършено нарушение срещу футболиста с номер 11, но главният съдия Любослав Любомиров остави играта да продължи. А заради бурните си протести наставникът на Янтра Тодор Киселичков получи официално предупреждение. Ангелов продължи с активните си действия и за пореден път създаде неприятности на противниковата отбрана. Този път ударът му беше точен, но отразен по великолепен начин от Ивайло Неделчев. През второто полувреме двубоят продължи да бъде отворен с ситуации пред двете врати. Янтра имаше възможност да удвои своя аванс след грешка на Галин Ташев, но Тони Иванов не успя да преодолее стража на гостите. Малко след това чиста ситуация се откри и пред Евгений Игнатов, но опитният футболист на Ловеч не успя да възстанови равенството. В крайна сметка Янтра успя да задържи преднината си от един гол и по този начин играчите на Тодор Киселичков записаха трета поредна победа в шампионата. Както видяхме от това видео, проблемите за Ловеч продължават, а пък на свой ред феновете на Янтра, които бяха многобройни на стадиона в Ловеч, през цялото време скандираха името на Даниел Гаджев, един от най-опитните бойци в редиците на ковачите, когато виждаме и в момента. Без полентян от огромен мал шанс, тъй като само в рамките на няколко седмици той бе опериран на два пъти интервенции на двете му колена и от информациите, които достигнаха до нашите, са му нужни около месец и половина-два, за да може да се върне пълноценно в игра. Но ние продължаваме напред към един от най-чаканите двубой от този кръг. Той противопостави отборите на Добруджа и Монтана. Два отбора, които имаха амбиции за попадане в елита. Добруджа, отбора ръководен от Атанас Атанасов, имаше много тежко изпитание миналата седмица, когато се изправи срещу втория състав на Лудогорец. Докато Монтана също щеше да търси своите шансове в тази среща, а общото между двата отбора бе, че те до момента не бяха записвали поражение. Може ли това да се промени? Нека да видим. Два от основните претенденти за промоция в ФБ Лига, Добруджа и Монтана, не можаха да се победят и поделиха точките на стадион Дружба в Добрич.
Първата ситуация в мача бе за гости, като още във втората минута Филип Ежике бе изведен сам срещу Аргелашки, който отрази удара му, а след това и добавката. След поредното единоборство се стигна и до леко напрежение между играчите на двата отбора. 21-та минута и домакините имаха своя шанс след изпълнение на ъглов удар, но топката срещна градата. Малко по-късно жълто-зелените имаха и сериозни претенции за дуспа, след като Пиргов бе съборен в наказателното поле, но сигнал не последва. Заради жегата и двата тима получиха кратък отдик за освежаване с вода. 33-та минута стража на Монтана Симеонов излезе неразчетено, но изстрелът на Андриан Димитров бе избит от защитник пред гол линията. Малко преди почивката отново Ежике открадна една топка, но от добра позиция стреля в страни от целта. Второто полувреме започна с пропуск за Добричли, като Антон Иванов не успя да намери очертанията на вратата. След направените смени в състава на Добричли, първо топката касна на напречната града, след меко копване на Кардозо, а резервата Ангелов пък не успя да засече доброто подаване на Димитров. Съперникът отвърна с неточен шут на Ежике и лошо последно отиграване на Русинов. До края ситуациите пред вратата на Монтана следваха една след друга. Първо Костов проби добре, но нямаше кой да нанесе завършващия удар, а след това шут на Димитров попадна в обсега на вратаря. Пак той в 83-та минута с бомбен изстрел разтреси отново градата. Удари на Джорджо, Димитров и Кардозо пък бяха отразени от вратаря Симеонов. В добавеното време своя шанс пропиляха още Желясков и отново Кардозо. Така след нулевото реми и двата отбора остават без загуба до момента, като играчите на Добруджа могат повече да съжаляват за пропуснатите положения пред вратата на съперника. Докато с печелената точка, Монтана остава в зоната, даваща право на бараж. Нашият отбор иска винаги да побеждава, но с така стеклите с обстоятелства, така особено към края, така бяха по-настоятелни домакините. Но в това развитие може би точката е вариант тук, но нашият отбор не се примирява с равни. Реално си бяхме поставили да дойдем и тук да победим. Казах още миналия матч, така нашият отбор е умее да се защитава. Наистина имахме някои пропуски, но съответно имахме и на тия пространства, които ни оставиха домакините. Имахме ние своите шансове. Това е, превърна се матча в една битка. Мисля, че така би трябвало повече да кажем да сме доволни от точката. В крайна сметка ние загубихме две точки, което е жалкото. Вложиха се достатъчно положение. Да, имахме и мал шанс, мисля, че две гриди имаме. И три, няма никакво значение, след като не сме отбелязали. Имахме и други ситуации. Мисля, че ги натиграхме тотално. Те пред нашата врата имат някакви такива полуситуации. Пак казвам, адмирации за нашия отбор. Много е дълго първенството, така че всеки ще губи точки и ще печели точките. Чухме от двамата старши треньори, че няма да се правят драми от това равенство и все пак да не забравяме, че един срещу друг се изправиха преки конкуренти в класирането. А както чухме от Атанас Танасов, развръзката в първенството тепърва предстои. Единственото, което може да бъде притеснително за Монтана, са появилите се информации за интерес на клубове от елита към техния голмайстор Филип Ежике. Дори се споменава за името на Локомотив Пловдив, но там само времето ще покаже какво ще се случи. Трудно бе началото на сезона и за един друг отбор. Това е Спортист Фоге. Хората, ръководни от Борислав Стойчев, имаха нужда от точки, но пък в Балкана пристигна втори отбор на Лудогорец, вече воден от Красимир Чумаков, след като Захари Сираков пое първият тим на Орлите. И точно Лудогорец бе фаворит в тази среща, но можеха ли разградчани да вземат трите точки? Нека да видим. Намиращия се под чертата Спортист Фоге имаше много сложна задача, тъй като приемаше един от най-силно представящите се отбори във втора лига. Дублиращият тим на Лудогорец миналия кръг изпусна лидерството и сега можеше да се върне на върха. В редиците на Орлите нямаше подкрепление от първия състав, но там беше един от голмайсторите на втория ешелон Хюсеин Келювлуев. Първата отлична възможност матча се откри пред домакините. Бившият национал на Кабо Верде Пауло Суареш пусна хубав извеждащ пас към Джейсън Клифърд, който от около 10 метра шотира в близка ъгъл на Дамян Христов, но младежкият национал възпрепятства южноафриканеца да реализира четвъртия си гол през сезона. Малко по-късно, заучено положение от тъгов удар изненада защитата на шоколадите. Топката попадна в краката на Наско Янев. Той центрира на далечната града, където Киевлюев засече и предизвика намесата на Дамян Дамянов. Две минути преди края на първата част домакините организираха перспективно нападение. Пас на Алпай Рамадан изведе Кристиян Христов, но бранителите в бяло не му оставиха шанс. След подновяването на играта, възпитаниците на Борислав Стойчев организираха скорост на контратака с главни действащи лица Калоян Стефанов и Джейсън Клифърд. Последни опита късмета си от малък ъгъл, макар и да имаше съотборници в по-добра позиция.
В 53-та минута добро центриране от тъгов удар попадна на главата на Кристиан Бешев, който бе близо до гола, но топката се удари в тялото на защитник. 6 минути по-късно падна и единствения гол в срещата. Сериозна грешка на шоколадите доведе до загуба на топката в собствената половина. Разградчани бързо я придвижиха до Росен Иванов, който със завидно самочувствие и техника реализира прекрасен гол. За него то бе първо през сезона и общо пето с екипа на Орлите. Спортист продължи за своите опити да порази вратата на гостите, като това изглеждаше най-вероятно да се случи 4 минути преди края. Калоян Стефанов за пореден път се откъсна, намери Клифърд в дясно, който видя нахуващия във вратарското поле Саливан Лахами. В решителния момент Атанас Пемперски подложи крак и сложи край на опасността. Трите точки позволиха на момчетата на Красимир Чумаков да се завърнат на върха преди двубоя на Пирин, а за спортист това бе второ поредно поражение. Вторият отбор на Лудогорец наистина излезе на върха, но в последствие го отстъпи след победата на Пирин, но това няма чак такова значение. Момчетата на Красимир Чумаков, преди това ръководени от Захари Сираков, вече показаха, че ще бъдат един от най-сериозните претенденти за върха. Показаха, че могат да печелят и много трудни мачове, без дори да получават подкрепа от футболисти от първи отбор. И макар и при спортист Фоге сега да има някои проблеми, там дойде и една добра новина, а тя е именно повиквателната за вратаря на отбора Дилан Да Силва за националния отбор на Кабо Верде. В интерес на истината, повиквателна за националния отбор на тази страна получи и футболист на Лудогорец, само че на първи отбор, а това е полузащитника Дерой Дуарте. А сега, уважаеми зрители, ще се разделим за кратка реклама, след което се връщаме в обзора на втора лига. Уважаеми зрители, завръщаме се с обзора на втора лига. Вече видяхме какво се случи в първите три срещи от програмата, но ни чака да видим развоя в още 7. Вече усещаме вятъра в платната, който ни позволява да отплаваме на изток, където ни чакаше морско дерби между Фратрия и Несебър. Морското дерби на новаците Фратрия причупи Несебър с минималното 1-0 и се върна на победния път след две поредни домакински загуби. Двубоят на стадиона в Албена започна нервно с много грешни подавания от двата отбора. Първата опасност дойде 23-та минута, когато след изпълнение на ъглов удар от гостите топката касна на напречната града. Домакините отвърнаха подобаващо и в 35-та Денис Кадир изведе добре Денислав Ангелов, като той се разписа с удар покрай излезле да го посрещне вратар Пепеляшев. Малко преди почивката Никола Гелин отправи диагонален шут, който обаче мина встрани от целта. Несебър започна по-активно второто по време и изстрелна Димитър Иванов попадна в обсега на Китанов, а веднага след това шут на Гелин с глава мина над вратата. Щаба на Фратрия реагира веднага с двойна смяна. Последва и хубав самостоятелен пробив на Буров, но завършващия му удар бе неточен. Кулминацията в срещата бе в 75-та минута, когато бе отсъдена дуспа в полза на гостите за нарушение в наказателното поле срещу Виктор Янев. Потърпевшият обаче би слаба от бялата точка и Китанов безпроблемно спаси. Несебърци имаха още една възможност, но и стрелът на Никола Галов отново бе отразен от стража на домакините. В края на терена след дълго отсъствие заради контузия се появи Илиан Капитанов и именно след негово центриране Денис Васин направи фрапантен пропуск. Така с успеха си Фратрия се изкачи в средата на класирането с 8 точки, а Несебър остава точно на чертата с 6 пункта. Първото време така равностоен матч. Нали, направихме си грешка, вкараха на противника гол. Второто по време мога да кажа, че колкото и нескромно да звучи, че имаше един отбор на терена, надиграхме просто противника, изтървахме се дуспа. Нали, и така имах и доста ситуация така в наказателно поле на противника, които не можахме да си вкараме. Първото по време мисля, че перфектно първо по време, завършващо и с гол. Второто по време не ми допадна това, че не можахме да задържиме малко повече топката и да си чакаме момент. Имаше така дълги подавания, някаква игра на контратака. На това път е след влизането на Илиан Капитанов се получиха нещата. Денис Васин можеше да затвори мача, нали не се случи. Но пак казвам благодарност на футболистите, че все пак те удържаха, нали, мъжки, с желание, с агресия и успяхме да постигнем тия така желани три точки. Нали, бяха ни от абсолютна нужда днес на всяка цена да победим и да вземем трите точки.
Това бе четвърта загуба за Несебър през сезона, докато Фратрия вече в своя актив има 2 победи, 2 загуби, както и 2 равенства. Изненадваща новина дойде от Варна и тя е за раздяла с капитана на отбора Янчо Андреев, който имаше много сериозен принос в това Фратрия да си спечели промоция за второто ниво на българския футбол. Но този отбор може да бъде спокоен, тъй като бъдещето е подсигурено. Казвам го най-вече заради младите футболисти, които играят в школата, конкретно Максим Маринов от отбора до 17 години. Който виждате какво попадение само вкара в вратата на Септември. И както редактора на предаването Иван Карайванов се пошегува, това трябва да бъде гола на кръга. А от клуба стигнаха дори още по-далеч за социалните мрежи, където в описанието на гола сложиха так за наградата на FIFA Пушкаш, така че е много амбициозна заявка. Вече извън шегата поздравления за младото момче за това, което направи. А ние продължаваме към следващата среща. Определено феновете на ЦСКА не бяха доволни от началото на втория тим на армейците във второто ниво. Предпоследно място, много трудности за момчетата на Владо Манчев да спечелят точки. А сега в София от Плевен пристигаха гладиаторите, които в 3 последователни срещи записаха 0 равенства. Дали пък точно това нямаше да е развръзката на тази битка? Нека да видим. Дублиращият отбор на ЦСКА и Спартак Плевен се изправиха един срещу друг в двубой, в който и двата отбора се нуждаеха от 3 точки, след като не стартираха по най-добрия начин сезона и след 5 изиграни мача се намираха в долната половина на класирането. За армейците място от първата минута на терена намериха футболисти като Амос Юга и Станислав Шопов. Гостите от своя страна искаха да сложат край на головата си суша, след като не успяха да намерят път към противниковата врата в 3 последователни мача. Първата по-сериозна опасност пред една от двете врати беше на сметката на червените. В 35-та минута 17-годишният Юлиан Гилов получи топката в противниковата половина и още с поемането успя да си освободи позиция, от която да шутира към противниковата врата. Ударът на младока обаче премина в страни от целта. Ситуацията не се промени и през втората част, където отново футболистите на Владимир Манчев продължиха да бъдат по-активни в своите действия. Четвърт час след почивката центриране от левия фланг по нападението на ЦСКА беше засечено от Радослав Живков, но ударът му с глава мина на сантиметри от дясната града. В заключителните минути на срещата армейците имаха още една добра възможност да грабнат 3 точки. Центриране на Александър Бучков беше засечено от Станислав Шопов, който върна топката към намиращия се на границата на наказателното поле Симеон Чатов, който опита удар, но и той се оказа неточен. По този начин двата отбора не можаха да намерят път към гола. Дублиращият отбор на ЦСКА все още се намира в зоната на изпадащите, докато Спартак Плевен записа 4-то поредно 0-во равенство. След края на двубоя старши треньора на Спартак Красимир Бислимов се оплака, че неговите възпитаници за пореден двубой не успяват да реализират своите положения. Докато Владимир Манчев беше недоволен от това, че матчът се е играл при много високи температури, което нормално се е отразило и на темпото. Много ще бъдат интересни следващите дни за него, тъй като се очаква именно той да изведе първи отбор на армейците в матча срещу Ботев Пловдив, докато се чака и развръзка с Александър Томаш по една от най-коментираните теми въобще в българския футбол. А ние оставаме в района, тъй като тима на Локомотив Горна Оряховица имаше 2 домакински поражения до този момент, а пристигаше тима на Струмска Слава, който бе с 2 позиции по-нагоре. Има едно схващане в футбола, че когато се изправят преки съперници в класирането, то матчът е за 6 точки. Какво произведе този сблъсък? Нека да видим сега. Локомотив Горна Оряховица постигна 1-ва победа пред собствена публика в 6-ия кръг на първенството. Железничарите посрещнаха Струмска Слава на своя стадион, но гостите започнаха по-активно. И още в 7-та минута Евгений Илиев отправи първи удар в очертанията на вратата на Локомотив. Геннадий Ганев обаче се намеси сигурно. Предпазливостта и в двата отбора продължи до 25-та минута, когато и домакините записаха първи удар към вратаря на Струмска Слава. Минков стреля слабо с глава. Минута по-късно се стигна до тази ситуация, при която Иван Аврамов овладя топката и след индивидуален рейд между бранители открие резултата в полза на железничарите. 1-0. Отново последваха минути на предпазлива игра и за двата тима, за да се стигне до тази ситуация. 2 минути преди края на първата част. Георгий Колев овладя топката на границата на наказателното поле и с красив удар с десния крак удвои резултата. Така ситуацията за Локомотив вече изглеждаше спокойна, но въпреки комфортната преднина,
Щаба на домакините направи две смени преди началото на втората част, която започна ударно за железничарите. Антонио Ласков центрира от прех свободен удар, Мариан Иванов отклони топката с глава и тя попадна в Пасков, който направи преднината на Локомотив класическа. Гостите се опитаха да отговорят 5 минути по-късно с ето това изпълнение на Денислав Мицаков, нещо средно между центриране и стрелба към вратата. Последва индивидуален пробив на Мартин Куитинен и стрелба в ръцете на Петков. Гостите от Радомир стигнаха до тази ситуация в 58-та минута. Цветомир Вачев центрира, но стражът на Локомотив буксира. Отново Вачев се озова на стрелкова позиция, но Ганев се намеси сигурно. В 77-та минута Струмска слава беше близо до отбелязването на почетно попадение. Георги Янев стреля от воле с левия крак на странична ножица, но не оцели вратата на Локомотив. В последната минута на редовното време железничарите затвърдиха превъзходството си, отбелязвайки четвърти гол след корнера, негов автор беше Мариан Иванов. Локомотив Горна Оряховица, Струмска слава, 4-0. Наставникът на Радомирци за пореден път отказа да коментира играта на своя тим. Изключително много работихме върху завършванията и успеваемостта беше висока днес. Първите ни два удара бяха за наше щастие голове и мисля, че това беше разковничето на мача. Искам така да виждам отбора. Отбор със самочувствие, отбор, който може да играе с топката, отбор, който има много потенциал и аз съм сигурен, че ще го доразвиваме с всяка изминала седмица. Работим изключително сериозно, нямаме изобщо никакви спирки и продължаваме да се трудим и надявам се следващия мач да изглеждаме още по-добре. Феновете го заслужават, просто страхотна публика. Първенството е в началото, много трудна програма с много така сериозни отбори първите кръгове и мисля, че от тук нататък ще имаме повече самочувствие и с тази хубава победа днес. Мисля, че над един много добър отбор, искам да ги поздравя наистина добър отбор. Мисля, че ще продължаваме във възходяща форма. Последният случай, в който железничарите отбелязаха 4 или повече попадения в професионалния футбол, беше през 2020 година в вратата на Етър. Както чухте от старши треньора, той бе много доволен от атмосферата, а фен-клуб Локомотив дори вече даде началото на обратното броене до регионалното дерби с Етър, до което остават две седмици. Ние сега продължаваме към Русе, където Дунав трябваше вече да се справя след напускането на своя старши треньор Мартин Ковачев. Съперник бе коравия тим на миньор Перник. Приятната изненада от началото на сезона. Тима от Западна България респектираше с 3 последователни победи. Нека да видим какво произведе сблъсъка между дракони и чукове. След серия от 3 поредни мача без успехи, раздяла със старши треньора Мартин Ковачев, Дунав посрещна един от новаците във втора лига миньор Перник. Още в първите минути Радослав Апостолов пропусна чиста възможност за домакините. Натискът на драконите продължи в хода на срещата и попадението не закъсня. Капитанът на Дунав получи подаване в противниковото наказателно поле и с второто си докосване опита удар, който беше отразен от Даниел Леонтиев, но топката попадна право в тялото на Джонатан Сунде, който нямаше проблеми да се разпише на празна врата, отбелязвайки второто си попадение от началото на сезона. В края на първата част отново конгуанският централен нападател излезе на чиста позиция, но не успя да осъществи добър контакт с топката и опропасти ситуация, в която домакините можеха да поведат с 2 гола до почивката. През второто полувреме гостите от Перник излязоха по-напред по терена в търсене на изравнителен гол, но това даваше предпоставки за контранападение за футболистите на Иван Танчовски. Жак Пехливанов спас в дълбочина, намери появилия се от резервната скамейка Мариан Вангелов, но бившият нападател на Беласица не успя да отправи удар по посока вратата на миньор. В заключителните минути на срещата играчите на Христо Господинов имаха възможност да отмъкнат точката от двубоя, но шутът от далечна дистанция на Георги Ангелов беше отразен по страхотен начин от Даниел Николов. 10-ти пореден матч за Дунав без загуба у дома, така че драконите успяха да се стабилизират при своите домакинства. Имаше една любопитна тенденция при тях да са по-ефективни навън, отколкото у дома. Но без съмнение, голямата тема в Дунав ще бъде кой ще е следващия старши треньор. През последните дни се появи информация, че това ще бъде Георги Чиликов, но буквално днес информациите гласят точно обратното, че двете страни не са постигнали разбирателство, а в някои сайтове дори се появиха информации, че една потенциална причина за това е интерес към специалиста от страна на отбор от първото ниво. Уважаеми зрители, сега ще се разделим за още една реклама, след което се връщаме и за последните двубои от шестия кръг на втора лига.
Уважаеми зрители, обзора на втора лига продължава. Останаха три срещи, с чийто развой да се запознаем до края на предаването. Отбора на Марек вече 2 години и половина нямаше поражение на своя домакински стадион Бончук и тимът нямаше абсолютно никакво намерение това да се променя срещу намиращия се в много негативна поредица от 3 последователни поражения втори състав на Ботев Пловдив. Нека да видим какво се случи в подножието на Рила. С много силно второ полувреме Марек разгроми втори отбор на Ботев Пловдив и показа, че постепенно навлиза във формата си от миналия шампионат. Двубоят на Бончук започна в спокойно темпо и опасностите пред двете врати бяха малко. В 12-та минута защитник на канарчетата се намеси решаващо и изби точно пред главата на Христо Каймакански. В 15-та минута добра атака на гостите завърши с опасно центриране на Кинтунту, с което Костадинов се справи. В 27-та минута топката след непряк свободен удар достигна до Александър Аспарухов, който стреля с глава, но Кайзер с прекрасна реакция и с помощта на градата спаси мрежата си. Последва ново напрежение за стража на гостите, който проследи Мелето пред вратата си, което завърши с неточен удар фаут. В 30-та минута Ганчев не успя да накаже ефективно груба грешка в защита на Ивайло Видев, а секунди по-късно на 2 пъти градите спасиха Ботев след удари първо на Иван Арсов, а след това и на Ганчев. В 37-та минута много коварен удар с левия крак на Маринов принуди Костадинов да показва класа, а в самия край на полувремето жълто-черните изпуснаха златен шанс да поведат. Арсов се засуети в центъра на терена и загуби топката от Кинтунту, който се откъсна сам срещу Костадинов. Нападателят обаче изигра ситуацията много слабо и стражът отби. При втория си удар Кинтунту се справи по-добре, но Марио Петков предвидливо бе застанал на гол линията и предотврати гола. През второто полувреме обаче истински ураган помете гостите. Секунди след подновяването на играта Башлиев центрира за Илия Димитров, който опита ефектен удар, излетял фаут. В 52-та минута Димитров получи нова топка и този път нямаше как да сбърка на празна врата. 1-0 за Марек и екстаз на Бончук. В 68-та минута Веселин Любомиров навлезе мощно в наказателното поле и опита да пусне хитро топката покрай вратаря, но Кайзер реагира добре. В 70-та минута обаче втория гол дойде. Ганчев пусна добре за Каймакански, който веднага видя пространството за шут и опъна мрежата за 2-0. 3 минути по-късно Ботев 2 капитулира. Нов гол на Илия Димитров направи предмината на Марек класическа, а изходът от двубоя вече решен. До края остана все пак време за още едно попадение за дупничани. Отбеляза го Николай Ганчев в 91-та минута. Марек, Ботев, Пловдив 2, 4-0. Може би това беше най-слабия ни мач от началото на сезона. Изправихме се срещу много силен опонент. Те ни превъзхождаха физически, но ние трябва да се адаптираме към играта на такива съперници. Това, което осъществихме в нападение, просто не беше достатъчно. Имахме няколко положения, но просто отборът на Марек днес заслужаваше победата. Второто по време особено. Второто по време играха прекрасно всички футболисти и просто нямам забележки в всяко едно отношение. Голови вкарахме, създавахме положение, владеехме топката и добре стояхме в защита. В халфовата или не видяхте? Да, щастлив съм за всеки един футболист, който се връща в отбора. Сашо Близнаков не игра в първите кръгове, знаете, първо заради наказание, после заради контузия и се радвам, че вече 4-5 дена тренира с отбора, не е готов още и затова играе през второто полувреме. Четири гола, 3 греди за Марека. Все белези за абсолютното превъзходство над съперника в този ден. Илия Димитров бе човека в фокус. Той не бе отбелязвал 2 гола в професионалния футбол от 2022 година, когато го успя да се разпише точно така на 2 пъти в един матч. А Нео като цяло му върви на матчовете срещу канарчетата. Срещу първи отбор на жълто-черните се е разписвал 3 пъти в 5 мача и то с екипите на 3 отбора – Левски, Витоша и Локомотив София. Беше ли дошло време пък сега за втория състав на ЦСКА 1948 да спечели първи точки от началото на сезона? Нямаше нито един друг отбор преди началото на 6-ти кръг, който да бе в подобна позиция. А дали пък не бе дошло времето и за Беласца да си тръгне за първи път от своя гостуване с точки? Нека да видим следващото видео.
Във втора лига беше останал само един отбор, който все още нямаше спечелена точка. Това е дублиращия състав на ЦСКА 1948, който освен това имаше втората най-пропуслива защита и ниско резултатно нападение. За да се заздрави отбраната, там място намери новото попълнение Асен Георгиев, който дори получи капитанската лента, а като негов партньор Иван Иванов постави доскоро игралия в Европа Теодор Иванов. На свой ред Беласица бе безкомпромисен до момента в своите домакинства, взимайки скалпа на Етър, Локомотив Горна Оряховица и Струмска Слава. Но гостуващата форма бе диаметрално противоположна – две поражения в два мача. И гостите успяха да открият резултата още в 11-та минута. Аксел Тонс отне топката от защитник на червените и излезе сам срещу вратаря Алекс Божев. Кот дивуареца не демонстрира и капка егоизъм и прати надясно към Аспарух Смилков, който на празна врата нямаше как да пропусне. Втора поредна среща с гол за нападателя. А асистиралия за гола Таонса взе участие в пето попадение през сезона от общо 8 за тима си. Секунди след подновяването на играта, вероятно и леко смутени от случилото се, домакините допуснаха сериозна грешка пред своята врата, която се размина без попадение. В 30-та минута Борис Димитров надхитри отбраната на гостите и излезе на добра позиция за гол. Последва плътен шут, който първо удари градата, а после топката тупна около гол линията, като това предизвика претенции от домакините, че тя е преминала с целия си обем. 10 по-късно отново късмета не се усмихна на крилото. От около 30 метра той шутира с десния крак, предизвиквайки акробатична намеса на Кирил Георгиев. ЦСКА 1948 имаше и още един шанс до края на първата част, но не го използва. В откриващите минути на второто полувреме опасен изстрел на Кристиан Бойчев профуча близо до целта. Не сполучи и опита малко след това на Аксел Таонса от Беласица. Възпитаниците на Иван Иванов бяха много близо до изравнителен гол, но удар с глава от непосредствена близост попадна точно във вратаря. И все пак те не се предадоха и в 75-та минута Марто Бойчев реализира с красив удар от далечна дистанция, с което оформи крайния резултат 1-1. Първи гол през сезона бе това за Марто Бойчев, който предполагам знаете внук по-скоро на легендата на Левски Михаил Вълчев. А иначе Даниел Моралес на няколко пъти казваше, че Беласица трябва да играе по-добре при своите гостувания, тъй като има сериозна амплитуда между представянето у дома и навън. А тази снимка, която виждате сега, е много специална в историята на Беласица, тъй като вчера се навършиха 44 години от първия матч на комитите в А група. Повече от 10 000 петричани пътуват до София за матча с ЦСКА, а Валери Стоянов става играча, вкарал първия гол за клуба в елита. Снимката на точно този отбор тази година е на гърба на абонаментните карти. И за финал, черешката на тортата е един от най-чаканите мачове въобще през сезона. Пирин срещу Етър, два отбора, които изпаднаха от първото ниво на българския футбол през последния сезон. Два отбора с много ясни амбиции да се завърнат. Ето какво се случи в Благоевград. Заподинев ще успели да се пребори за топката. Не го стори той. Направи го Борис Иванов, който помогна на своя съотборник. Сега продължава пробива на левия край, защитник на Пири. И успява центрира в наказателното поле. А там Валентин Йоско в 18-та минута открива резултата с един прекрасен гол. Страхотен удар с глава на Йосков. Ще една възможност за домакините. Еменсуда търси и намира Валентин Йосков. Йосков му връща топката. Еменсуда с малко късмет успя да задържи удар на Еменсуда и 2-0 в полза на Пирин. 22-ра минута. Страхотно попадение от страна на французина. И след това запазената му марка при празненствата след попадение. Много бърза атака развиха тук орлецата. Едно дълго подаване. Запродинев успя да се справи. Запродинев вече в наказателното поле. Удар на Запродинев спасен. Още едно изпълнение след това на Валентин Йосков. Тук добра реакция от страна на Станислав Нисторов. Добър пробив на Николай Бодуров. Намери Валентин Йосков. Той има подкрепата на свои съотборници.
И защитата в бяло се справи. Опит за удар. Ето е първата опасна ситуация, създадена от болярите. Много късо разиграха болярите. Подаване към Иван Коконов. Удар на Коконов, който преминава над вратата. Голано с топката. Надясно към Георги Вълчев. Сега празните пространства са за рулетата. Вълчев към Голано. Той има подкрепата на Емен Суда в наказателното поле. Намира го Емен Суда. Сам срещу вратаря. Разминава удар на Емен Суда. Резултатът вече е 3-0 в полза на Пирин. Най-добрият футболист на терена Емен Суда ознаменува добрата си игра с второ попадение. Истинска класика бе това изпълнение на Емен Суда. Филип Ангелов. Тук се очертава много опасна контратака. Георги Вълчев. Пас към Аймен Суда. Възможност за хет-трик на Суда. Аймен Суда! Точно така. Хет-трик за французина. 4-0 в полза на Пирин в 90-та минута. Намганда. Намганда загуби в крайна сметка. Найденов към Ибрахим Кейта. Той надясно към Аколо Стоянев. Пас по земя. Топката е в краката на Мартин Николов. 4-1. Ето, че поне видяхме почето попадение на сметката на Етър. Много хубав гол. Отбеляза го Мартин Николов с този безпощаден удар. Пирин Благоевград победи Етър Велико Търново с 4-1. Сега Етър имаха своите проблеми, здравословни с наказани, т.е. по-скоро с контузените играчи и Янко в средата, сега Файев в последния момент отпадна, това, което, нали, не обмължава на труда на нашите момчета, но наистина групата на Етър е млада, нали, в крайна случай. Пресов Йорданов, който беше също травмиран. Така че те си имаха своите проблеми, но трябва да изиграят матча, но те също вървеха добре. При нас, може би, изиграхме и матча по-мъдро този път. Нали, не да се хвърлим, само постоянно да натискаме. Успяхме на контратака си вкараме головете и после вече можеше да владеем инициативата, както пожелавам. Ние имахме и добри ситуации за още голове. Това отпускане в края. Можеше да предотвратим този гол, но в крайна сметка случи се. Нали. Грешки на растежа. Единият централен защитник, който започна, не мога усърден, че той е 2007 година роден. Той е, на него му е първи матч като титуляр в професионалния футбол. Не, втори всъщност, игра с Локо София едно по време. Така че второто по време правим смяна, пускаме друг, който е 2005. Но това е просто отборът ни е доста млад. Опитваме се да играем, но да играем футбол, опитваме се да се случва, но... Грешки на растежа. Пирин е изключително опитен отбор, може би най-опитният в групата и нормално използват всяка една грешка, наказват. Последните 5 минути ни вкараха 2 гола от абсолютни безумия. Неприятно, наистина неприятно, но като цяло има други неща, които трябва да си решим ние. Беше голям матч. Отдва отбор, наша и Етар иска да върна на първа лига и днеска we see the difference of the level. We make very... Днес се видя, че ние имаме по-високо ниво. Наша екипа. И I hope
Надявам се, че ще продължим по този начин през сезона. И ще се върнем съответно в Първа лига. И накрая малко на български, защото ти доказа, че много добре вече знаеш езика. Да. Миналия път, когато с теб си говорихме след един матч в ФБет лига, ти беше играч на матча, каза, че при следващия път, в който получиш шампанско, ще говориш на български. Сега нямаме шампанско, но все пак. Кажи нещо аз сега не говори бургаси срещу теб, защото няма шампан за мен. Кога ти дава шампан, аз говори бургаски всички интервю. Комплименти както за формата на Емен Суда, така и за неговия български. Ще трябва той да почака още малко, за да може неговият отбор да се завърне в първото ниво и вече тогава може да има шампанско за него за играч на матча. А това видео, което виждате в момента, уважаеми зрители, бе публикувано от един от кондиционните треньори в Пирин, Борислав Ганчев, показва колко сериозно тренира Емен Суда, когато и не е на терена. И не е случайно, че неговата форма е толкова добра, а и като цяло той имаше някои проблеми с контузии, така че силните тренировки в фитнеса помагат в това отношение, тъй като са една много солидна превенция. Преминахме вече през всичките матчове, а сега е време да видим и попадението, което ние избрахме за най-красиво в този кръг. То бе дел на Росен Иванов от втория състав на Лудогорец, успя да го отбележи във вратата на спортиста Своге. Младият играч демонстрира завидно самочувствие, завидна техника и успя да порази вратата на шоколадите, така че комплименти за неговото представяне. А сега ще се насочим към една рубрика, която стана традиционна за обзора на втора лига. Тя е с голмайсторите на второто ниво до момента. Виждаме, че вече имаме човек, който е на първо място, различен от обичайните заподозрени до този момент. Логично с хет-трика, който Аймен Суда отбеляза, той е на върха, следван плътно от Филип Ежике, Борислав Николов, Хюсин Келовлуев, както и Мартин Тошев. Ще видим и хората, които най-често са асистирали за попадения там на върха застана. Аксел Тонса с 4 голови паса, по 3 имат Илия Русинов, Колю Станев и Айкут Рамадан. Поглед сега към и наказанията след шестия кръг. Камен Хаджиев след получения червен картон ще пропусне една среща. Официалните лица с предупреждения са Николай Жечев, Тодор Киселичков и Венцислав Василев. Поглед вече и към резултатите от този кръг. Не минахме през всички матчове, но отново обобщаваме победата над Фратрия с 1 на 0 над Несебър в морското дерби. Четвърто поредно нулево равенство за Спартак Плевен. Този път то бе срещу втория състав на ЦСКА. Победата с 1 на 0 на Янтра срещу Ловеч. 0 на 0 между Добруджа и Монтана. Успеха, за който стана въпрос само преди малко на втори отбор на Лудогорец на терена на Спорти Своге. Разгрома на Локомотив Горна Оряховица срещу Струмска Слава. Дунав победи Миньор с 1 на 0, 4 на 0 за Марек срещу втория тим на Канарчетата. Втори отбор на ЦСКА 1948 взе първи точки след 1 на 1 срещу Беласица и успеха в телевизионния матч на Пирин с 4 на 1 срещу Етър. Поглед и към класирането, където виждаме, че Орлетата са на първо място с 16 точки. Най-близо до тях е втория отбор на Разградчани. Топ 4 допълват Монтана и Етър. Пети са Беласица, а топ 10 допълват Янтра, Дунав, Миньор и Добруджа. Там нататък виждаме отборите на Марек, Фратрия, Спартак, Плевен, Ловеч, Локомотив, Горна Оряховица, втори отбор на Ботев, Пловдив и вече под чертата Струмска Слава, Спортист, Своге, втори отбор на ЦСКА и втори отбор на ЦСКА 1948. Нека да видим и какви мачове ни очакват в седмия кръг. Спартак Плевен посреща тима на Пирин. Несебър приема втори отбор на ЦСКА 1948. Монтана срещу Спорти Своге. Миньор срещу Ловеч. Беласица срещу Дунав в един много интересен матч. Струмска Слава приема втория тим на ЦСКА 1948. Телевизионния матч е на 2 септември от 17.30 часа, противопоставящ Янтра на Добруджа. Предстои ни да гледаме още втория тим на Ботев Пловдив срещу Локомотив Горна Оряховица. Дублиращия състав на Лудогорец срещу Фратрия и кръга приключва с сблъсъка между Етър и Марек. Сега, уважаеми зрители, дойде време да се разделим, само че вие не смените канала, тъй като само след малко започва нашето предаване обзора на футбола. Благодаря ви, че бяхте с обзора на втора лига и до нови срещи.